Освен многото възможности за комуникация и продуктивност, базираната на изкуствен интелект технология Galaxy AI в Galaxy Z Fold 6 осигурява и изобилие от опции за креативност. Това видео ще обърне внимание на тях. Забавленията започват след заснемането на кадрите чрез функцията Photo Assist. С нея можете да редактирате снимките в галерията и само с докосване на пръст да изтриете, преместите или мащабирате обект. Можете още да изправите изображенията, а Galaxy AI ще генерира фон, с който да запълни празните части. Това се прави и при изтриване на нещо в кадъра. В галерията лесно ще превърнете статични снимки в анимирани изображения, които да споделите онлайн. Това става чрез опцията Live Effect, която работи в кадри с хора и животни. Достатъчно е да отворите снимка в галерията и след това да плъзнете пръст нагоре и да докоснете бутона Live Effect. Друга екстра в галерията се казва Instant Slow-Mo. Тя използва AI за генериране на допълнителни кадри за моментно получаване на Slow Motion видео, просто чрез задържане с пръст върху екрана. Вече можете да запазите генерираното видео за лесно споделяне. Портрет с изкуствен интелект, ето как лесно да си направите такъв. Една от най-интересните добавки в Galaxy Z Fold 6 се нарича Portrait Studio. С нея ще получите портрети, с които да впечатлите всички. Функцията работи с всяко изображение, което има лица, но ще ползва само едно от тези в кадъра. За да я активирате, трябва да отворите снимка от галерията, докосвате Galaxy AI и след това Portrait Studio. Сега е време да изберете стил, в който да бъде портрета, а опциите са 4: комикс, 3D, водни бои или скица. Генерирането отнема секунди, а след това получавате 4 изображения във всеки стил. Ако не ви харесат, можете да генерирате нови. Харесайте това видео и последите Mobile Bulgaria за още интересно съдържание.